Здравейте, преди няколко дни получих въпрос в Instagram. Ако не ме следвате там, може да направите някъде тук или долу в описанието на клипа. Та получих въпрос, който гласеше нещо от сорта на къде е проблема с белият хляб. Това, което договорих е, не знам, и аз това се чудя. И днес ще поговоря относно белият хляб и защо има толкова лоша слава. Трябва ли да ядем бял хляб? Можем ли да ядем бял хляб по време на диета? И ще ни попречи ли всъщност да отслабнем? Накратко, предполагам, вече се досещате, отговорът е да, няма проблем да хапаме бял хляб, стига, разбира се, да знаем откъде всъщност идва лошата слава на хляба. Хората смятат, че белият хляб ги кара да пълнят. А това, което смятам аз е, че всъщност това, което хапват с белият хляб ги кара да пълне. Ще давам пример. Вчера минавах през един пазар, Иван Вазов, и там видях една жена, която така много сладко си мажеше филия с хляб, със сигурно 3 пръста маргарин отгоре, кашкавал, сирене и някаква гадна шунка. И в случая всичко това останало всъщност я кара да пълне, а не хлябът. И по-специално това, което кара хората да пълнеят, не е хляба, не е шунката, не е маргарина или кашкавала, а калорийният излишък. И идваме вече до реалният проблем, къде всъщност се крие проблемът в хляба и по-специално в белия хляб. Проблема е следният. На 100 грама хляб, бял хляб, имаме около 50-55 грама въглехидрати. Въглехидратите имат около 4 калории на 1 грам. Като аз лично мога да изям около 500 грама хляб и въобще няма да се усетя заситен. И чрез тези 500 грама въглехидрат аз ще съм приел около 250-270 грама въглехидрат. И това мога да го направя на едно ядене. И отделно, нали, с този хляб мога да хапна и още нещо, особено ако някаква вкусна манджа с картофки да си топна малко, калориите могат да скочат до сигурно 2000 само на едно хранене. И реално ако хапна пък само примерно картофи, просто по-голямо количество картофи, от примерно тази манджа с картофи, бих се наял много повече. Защо? Защото ако хапна примерно 500 грама, ако хапна 500 грама картофи, всъщност съм приел около 100 грама въглехидрат. Та, ето тук идва всъщност проблема с хляба. В един случай хапвам 500 грама хляб и получавам 250 грама въглехидрат. В другия случай хапвам примерно 500 грама картофи, обаче получавам само 100 грама въглехидрат. Тук имам много по-голям калориен прием, отколкото тук. И както вече казах, калорийният излишък е нещо, което ни кара да пълнеем. Защо белият хляб всъщност не е толкова засищащ? Ами в него реално няма почти нищо, освен просто въглехидрати, няма фибри, няма микронутриенти, няма минерали, наистина просто чист въглехидрат, така да се каже. Разбира се, има някакви други съставки, просто не са в големи количества и следователно не ни карат да се засищаме. И това е може би единственият главен проблем на това да ядем хляб. Но аз съм ял доста бял хляб, докато съм бил в период на изчистване и съм успял да изчистя до ниво за фотосесия. И проблемът на белият хляб е, че повече хора, които го хапват, всъщност нямат въобще никакво осъзнато хранене. Или са други думи, ако тези хора, които хапват хляб и изчисляват своят калориен прием и са в калориен дефицит, то по никакъв начин това, че хапват хляб, по никакъв начин няма да им попречи на техният прогрес в залата, от към покачване на мускулна маса или от към изчистване на подкожни мазни. Тоест, дявола в случая в детайлите, в това, че не обръщаме внимание на детайла, че хлябът не е засищащ и има адски много въглехидрат на 100 грама. И сега какво е решението на проблема? Решението е следното. Или да продължавате да хапвате бял хляб, но да започнете да изчислявате вашия калориен прием, като това може да направите, като влезете долу в описанието на клипа, ще сложа линк към нашия калориен калкулатор, в който може да изчислите колко калории горе-долу са ви необходими да сваляте килограми, или пък да качате килограми, или пък да поддържате килограми, зависи какви са вашите цели. До описанието на клипа може да намерите достъп до този калкулатор. Та, намирате си вашият калориен прием, примерно теглите си апликация MyFitnessPal или пък взимате една голяма тетрадка и започвате да смятате. Та, по този начин ще може да си позволите да хапвате бял хляб и като цяло може да си позволите да хапвате всяка една храна, стига да влиза във вашият калориен прием. Но едно много важно условие е, ако искате всъщност да подобрите вашата телесна композиция, т.е. не просто да качвате килограми или да сваляте килограми, а наистина да изглеждате по-добре и по-фит, то има много голямо значение какви са
макронутриентите, които ще приемете с тези калории. Така че това е клипът от мен за вас. Хапвайте умно, имайте по-голяма отчетност и няма да имате проблем с абсолютно нито една храна. Да, то между другото имаш някакви жени на плажа, които са спрели хляба, ама не са спрели пържените картофи, така че файда. Да, окей, започвам аз.